много неща в българското образование са отживели и промените, които се предприемат, обикновено са козметични. Образованието би трябвало да бъде много по-интерактивно, диалогично. Това, което преди това казах, да се залага на личните послания. Но за целта преди всичко паралелките трябва да бъдат по-малки. Много често съм я апострофирали с това, някога като бяхме 40 души в клас, но някога се беше някога. Сегашните деца са много по-активни, много по-трудно им се задържа вниманието. Съответно, много по-атрактивен контакт трябва да предложи учителят. И дебатът по-скоро е имитиран дебат. Има някои групи, отделни общества, нали, в рамките на обществото, които дискутират, говорят по този въпрос, но като цяло трудно се променят нещата. А как ти се струва учебната програма? Твоето лично мнение, ти си... Максималистична е. Специално по литература. Толкова много произведения трябва да се разгледат, както се казва. Та не остава време да се прочитат с внимание, да се говори за тях. Препуска се. Отделно и документацията, която се надявахме, че по някакъв начин компютъра ще отмени учителя, но колегите, които работят в масовото училище, твърдят, че по-скоро работата става двойна. Като че ли тази... И вие може да си кажете мнението, като че ли трябва да се аргументира наличието на определени длъжности, които трябва да събират и обобщават информацията, свързана с учебния процес. Всичко това отнема вниманието на учителя от детето, от децата. Даже когато в разговора с Люба Константинова по БНР прочетох отказ от разказа Плесницата, в който ставаше дума точно за това, че от необходимостта да се попълва документация, момичето е забелязало, че учителят не я забелязва. Нали, очите му са вперени непрекъснато в това, което той трябва да попълни, да не изпусне срокове. И оттам и нейния бунт. Да обичат децата, да дават личен пример. И да разказват, да насърчават децата да четат не само книгите, свързани с учебната програма. Защото имаше някаква такава популярна мисъл, че не би трябвало читателят да има някакво задължение, да бъде длъжен да чете нещо. Той трябва да бъде запален, той трябва да срещне книгата, героите, персонажите, с които ще се идентифицира, които ще го вдъхновят. И обикновено в началото на учебната година съм поставила за задача да разказват или пък да напишат за книга, която са прочели, като тя не е задължителна от учебната програма. Колкото до книгите включени, произведенията включени в учебната програма, особено за 7-ми клас, ние всички знаем, че те са създадени за възрастни читатели и дори ми се струва, че техните автори малко биха се притеснили, ако разберат, че с тях се мъчат децата. Обаче, от друга страна, няма пък кога българчетата да се запознаят с точно тези текстове, тези произведения, ако не ги хванем в 7-ми клас. И бях направила един такъв експеримент. Бях им поръчала в клас, мисля, да прочитат отказ от една глава от Немилине Драги.
всичките непознати думи, без да са обяснени, и след това да ми разкажат за какво става дума. И се получиха смехотворни отговори, нали, което затвърди у мен убеждението, че тези произведения е по-добре да се четат с децата. Което обаче, които преподават в училище, ще разберат, че това означава да изостанеш много от учебната програма. И оттам се появява необходимостта от индивидуална работа, от частни уроци и така нататък.